Тотално различни проблеми имат хората на стотици километри от България, не чак толкова далеч, географски близко и напълно осезаемо. Хората в Украина живеят почти две седмици в състояние на война. Как премина нощта във втория по големина град Харков и каква е ситуацията? Ще ни каже сега Олена Черкасова. Олена, здравейте! Почти седмица измина от последното ни включване с вас. Как сте сега? Къде ви намираме? Значит, сегодня первая ночь была спокойна, и мы ночевали наверху. Днес бе първата нощ, в която нощувахме горе в домовете си. Беше спокойно. До этого было очень страшно. Предыдущие две ночи были просто кошмаром. Предходните две нощи бяха наистина кошмарни. Вы говорите, я буду след за вами идти. Мы живем в доме в частном. Живем в частна къща. В основном разруха там, где высотные дома. Разрушават блоковете. Малките къщи за момента не си хабат ракетите да ги обстрелват. Разрушават високите блокове. Продължават ли да идват съседи и близки хора във вашето мазе, където видяхме преди дни, че се криете през деня? Да, конечно. Но многие уехали здесь, соседи да. Уехали вчера. Но много тръгнаха. Люди остаются. Хората просто заминават, много малко хора остават. У меня есть вода, свет, газ. Имам пока. Вода, ток, газ, за момента, разбира се. Не споменахте храна. Значит, ну, я ходила каждый день утром, я купила питание. Да, есть. Имам храна, всяка сутрин ходя да си пазарувам. И гуманитарная помощь есть. В интернете написали, по каким адресам ее выдают. Очень много. В интернет има качени адресите на всички пунктове, където се раздават хуманитарни помощи. Все още имам и пари в банковата ми карта и мога да изтегля, за да си пазарувам. Все още имам пари. За колко време обаче ще ви стигнат? Колко време може да изкарате в подобен нечовешки режим? До победы. Докато победим. Радваме се да видим, че духът ви не е сломен. Нека да ви попитам, казахте, хората бягат. Имаме информация за това, че 40 000 са били евакуирани през неделния ден. Вие защо не напускате града? У меня взрослый человек, моя свекровь, она инвалид, она не может ходить, я не могу ее оставить. Свекърва ми инвалид и аз не мога да я оставя. Тя е възрастен човек. Олена, опишете ни как минава един ваш ден. Какво въобще може да правите от нещата, които преди сте имали в живота си? Ну что, утром встаем, я, например, пока все внизу, я делаю какой-то завтрак Вставам. По возможности. Всички са долу. Кушаем, потом я бегу Правя куда-то в магазин, закуска. Сядаме да закусваме, ако е възможно. Ако е възможно, отивам да пазарувам, наоколо се гърми, стреля. Ну, как бы для моих вот родных, близких, которые у меня, как бы день более-менее ровный, потому что все в укрытии. За моите роднини деня е еднакъв, защото те не излизат от това мазе. Смятате ли, че тази спокойна нощ означава началото на един дълъг период на затишие, на спиране на огъня? На фона на преговори, които се водят. Я думаю, нет. Я думаю, что наши враги бросили свои силы немножко в другую сторону. Смятам, в другой какой-то город.
Смятам, че просто нашите врагове са съсредоточили военните си сили към някой друг град. Мисля, че за това има затишие при нас. Олена, благодарим ви. Това няма да е последната ни среща. Надявам се, всеки изминал път, в който се виждаме, не само сънят ви, но и живота ви малко по малко да се връща към нормалността, доколкото, разбира се, една война позволява. Продължаваме в тази сутрин да търсим и другите горещи точки, където украинците се борят срещу руското нашествие. Ще ви покажем ситуацията в Киев и Одеса, знаете, ключови населени места. Ще говорим и с Стоян Георгиев, беше специален пратеник на BTV и в Украина, но и на полската граница. За този дълъг път, който предприемат бежанците, каква е съдбата им след като преминат граничните пунктове, очаквайте свидетелския му разказ малко по-късно. А сега прогнозата за времето с Натали Трифонова.